Седи. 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 Леко. Леко. Лекичко. Ето така. Добре. Добре. Така те обичам. Седни, Табита. Табита, седни. Колко малки котенца и кученца бездомни съм. Значи, ами го по-внимателно взе от мене. Което е много... Което е очудващо. Лекичко. Леко. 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 Тебе не мога по-да добре, изяда ги, да. Чакай. Чакай. Няма повече. Да. Стига. Седи долу. Не, няма така. Ще да кажа благодаря сега. Не, да. Седни. Нещо. Не, вчера гледах. Престани. Айде с Табита. На Табита благодарна. Не! На Табита благодарна. Няма да го правиш това. Моля те. Айде играй. Мамо, стига то. Нищо. Ама мен не ме предай. Какво да го направим сега? Вчера гледах в този Сизър Милан. Да, Сизър Милан, да. Каза, че не било в знак на неуважение, като скача с белата. Не било радост, а било неуважение. Честно да ти кажа, тук не съм съгласна с Сизър Милан. Мисъл, пак ти се радва, обаче не може да си позволява да каза. Да, че не